много пъти така. Чисто How просто many ме е times дотягало. I've Не just ми се е been дигало sick and изобщо, tired нали. of Изобщо lifting не ми at се all. пипа, не ми се Don't доближава want до to touch щангата. the barbell. Не мога да кажа мързи ме, Can't say защото I'm това е една lazy. дума, която не трябва It's a изобщо word да се that казва. shouldn't Това не е be ever said. мързел, това е чисто просто Not laziness, it's just a едно такова disgust нежелание за towards вдигане на щангата. the Една barbell. умора е, то доста неприятна умора, It's a която tiredness which don't ти let the можеш да искаш да muscles тренираш, но самите мускули, самата психика, която and самият ти ум те your заковава mind за doesn't let скамейката, you. за пейката. It Ти puts you казва, on не, the не, bench and не says трябва to да you, отиваш. no, don't go. Самата The тренировка не ме тежи training толкова. does not tire me Тежи that ми much. самата психическа It's the натовареност. psychological pressure. Трудно е именно това, The че нашия difficult спорт thing не е is that разнообразен, our sport например, is dull, темпето, боя, нали, not примерно like колоезденето. cycling. Те казват, ние They say въртим, we нали. pedal Въртат, но all се day. вижда самата обстановка. They do, but they see Виждат the се landscape, they дървета, see храсти. trees, А при нас е еднообразие. При нас bushes. е Well, with us it's зала, all the same. щанги, The hole, the скамейка за barbell, почивка resting и bench, това е. and that's it. Ние чисто просто търсим We simply look for нека ways си по някакъв начин somehow да to make our направим така, че good самото humor настроение, което го няма, да дойде come, между нас, за да може да се започне една по-усилена so that we работа. can start working Това harder. е единственото, мога да кажа, That's най-тежкото, something I can say да is the търсим hardest настроението. to make good humor come.